ги взе? Кажи от pinkangel.bg. От Pink? Спаска, какво ти става? Ти да не изтърва козите, ма? Не, Иване, ще ставам инфлуенсърка. Виж, правя рекламно видео. Гледай сега как ще штракна с пръста. А? Видя ли магията? Това видео ще има поне 3 милиона. Спаска, колко ти платиха за тази реклама? Нищо не ми платиха. Казаха, че може да ми дадат 2 бидона с ракия. pinkangel.bg. Лукс, комфорт и много ниски цени. Чаршафи по-меки от агнешко ушенце. И пижамки за луксозни приключения в леглото. Иване, облягал си моята пижама. Какво ли не прави човек за 2 бидона с ракия? За любовта става просто, за любовта.